Собрали с Туян Коле Фейс. И на стерео добър да спали. Йовко видях на бизнес-станцията Йовко. Йовко, не бе, да не бе. Голем мец. Голям. Да, ще съм чакал. Много интересно. Като сексуален обект от 18 до 28-30 години ще бъде very high, right? Обаче след това, какво правим? Умира. Докато ние, мъжете, на 30 години те първа страйваме, бичове. Те първа най-доброто предстои за нас. Защото знаете ли какво? Като станете на 30, започвате да имате пари, започвате да изглеждате все по-добре и по-добре и сте и по-mature, така че те първа за вас предстои най-доброто. А при тях... Тъй, че въобще не се косете, ако някоя не ви върже, да не ви дреме на шнура. Не го мислете въобще. Сега бе! Сега! Мухта хатка! Сега бахто ли ми се забе? Сега бъдържа! Сколко са го лапаш? Ти какво получаете? Какво откачете? Сърджа! Кукуна ме ударя бе! Майко! Майко, кажи му да спре на крана! Аз обичам малки момченца и момиченца. Аз съм педофил, брат. О, голод, без ведно, елате ми, курчеви! Елате ми, курви! Бастуни недоклатени, елате ми! А, 3-1! О, 4-1! Let's go! Пръскам във всичките! 4-1, мощно! Браво! Браво, бе! Дудуци мръсни гадни! Всичките са на половина HP, бе! Всичките са на half HP! 4-1 ги правя! Хични ме бе! Генг бенг идват с черните пишки на топа всичките да ми ги вкарват по всички дупки! Аз имам само 2 дупки! Нямам 4 дупки, бе! Педераси! Мръсни! Изчекнаха ме на топлейн! 4-1! Мръсните жени! Видяха им са путките! На двама от тях им се видяха путките, докато си пускаха абилицата. Двама от тях са жени. Изчекнаха ма на серио. 4-1. Разбих се главата на стоме, ма някак. Случайно облякло това платниче, не е могла да облече нещо друго. Да. За да мога чекиджиите, сега гледай, сега като почва да подскачат гърдичките. Ужас. И случайно играе тази игра, да подскачат цялата и да я замята това. Колко чеки си жулил, много. На тая бате съм отрушил главата много пъти. Да ти кажа ли в кой град бях? Кой? В Бургас. Не, не ми казвай. В Бургас. И знаеш ли кое е най-хубавото нещо в него? Не. Табелата за Варна. Тишей, Ванче. Дишай, не го прибивай, не прибивай, мъжа си. Дишай. Резко. Аз малко да погледам. Не ви се играе. Просто сядате на стола. И пак изкарвате цицките. Почвате да говорите се едно, ще свършите всеки момент. Ето. Пак изкарвате цицките. И просто говорите се едно, ще свършите. А не почвате. Факт е, че ги следваш. Аз ги следвам, защото мастурбирам на тях. Гледам си ги, когато няма кога да правя, почвам да мастурбирам на тях. Затова и гледам. Инструменти се свира. Само дудуци правя. Can I get a хуя? Хуя?
Аз сега врях клечката за зъби в газа и ми харесвам. Crab legs. It's still not usually... Meanwhile... Поръчал. Некъв педал ми е поръчал някакви работи... Знаеш какво ми е поръчал? От някакъв сайт за оголемяване на половия орган. И ми звъни тази бати и ми вика... Имате поръчка, я викам, добре, страхотно, кога? Направи сте преди 2 минути, аз си казах да му проследа тази пито просто. Да, да. Ето това е Fortnite! Ето това е Fortnite! Out of 4 или в гейм влизаш новата игра. Кога това ще се случи в лига? Никога няма да се случи в лига. В лигата влизаш 40 минути с едни и същи ретарди. Fortnite, ако ще може си въртиш хуя човек, Out of 4 веднага лив гейм влизаш нова игра и ти пука. Ама в лигата не е така. Не стига, че чакаш по 20 минути да влезеш в една игра. Пък и после си ангажиран 40 минути да играеш тази игра. Затова децата играят Fortnite, а не лига. Защото лигата не е направена за деца, лигата е направена за хора с търпение и с аз не знам с какво. Моля? Този ме направи камериер! Тук що... Мисля, че е ясно в кой сайт отивам след като спра стрима. Мисля, че е пределно ясно. Това е само за снимката. Да, разбира се. Аз зърната, о Боже Господи. Господи, давай ми сили. Господи, да се закриляме. Господи, гледай ме. Така. Как? Не ме гледай всъщност. Не ме гледай. Тая нощ не ме гледай. И другата е вероятно. Курви. Are you Lebron? Yeah. The jungler? Yeah, I'm the jungler of Betis. Is there a problem? You wanna fight or what? Yeah. I mean, sure. No knife, sure fight. See you. See you. Okay. Bota me porra! Ai, cadê? Mas tá espanha. Zotin ok, mas terra pose ok, mas. Não, até nem perdeu de três castrias. Vai, vai. Cadê, cadê? Аре бе, ай се стои малко, я сама, е така. Е така, лекичко, лекичко се ригадна. Айде бе! Аз не пея такъв бит музика. Твоите очи, о, твоите очи. И виждам нещо, не виждано преди. Не виждано преди, не виждано преди. Тебе, обичам бе, нали не? Ти боли ме да бъда само с теб. Ти си! Пееш ли? Ай тази песен! Пей! А! Алкова ли си неграмотна? Аз не пея такъв бит. Не се прави, защото съм ти виждала клиповете в Snapchat. Мамка моя!